Да бъдеш социален може да бъде предизвикателство за някои хора, които са малко по-затворени в себе си, но това е умение, което може да се развие с практика. Днес ще ти покажа няколко съвета, които могат да ти помогнат да развиеш социалните си умения. Здравейте, човеци и човечки! Аз съм Грейси и добре дошли в моя канал. Съвет номер 1. Започни с малко. Ако не си свикнал да общуваш често, не считай, че трябва веднага да се хвърлиш в дълбоките води и да посетиш голямо парти или социално събиране. Започни с малко, като поканиш приятел или двама да пиете кафе или да хапнете заедно. Потърси и посети малки събития в твоята общност, като книжни клубове, художествени изложби или местни концерти. Тези събития обикновено са по-малко завладяващи от по-големите и могат да бъдат добра възможност за среща с нови хора. Също можеш да се присъединиш към клас или да вземеш курс по нещо, което те интересува, като готвене, рисуване или танци. Не само ще научиш ново умение, но и ще имаш възможност да общуваш с други, които споделят твоите интереси. Съвет номер 2. Присъедини се към групи или клубове. Присъединяването към група или клуб въз основа на твое хобби или интерес може да бъде един добър начин да се срещнеш с хора, които споделят подобни на твоите интереси. Преди това обаче е добре да определиш твоите интереси. Помисли за дейностите и хобитата, които харесваш, и потърси групи или клубове, които отговарят на тези твои интереси. Можеш да намериш такива и онлайн, чрез социални медии или като попиташ хора в твоята общност. След като откриеш група или клуб, към който имаш интерес, посети някой от техните събития или срещи. Това ще ти даде възможност да видиш дали групата е подходяща за теб и да се срещнеш с някой от членовете й. След като се присъединиш към групата или клуба, участвай в техните дейности и събития. Това е прекрасен начин да опознаеш другите членове, да се научиш на работа в екип и да изградиш нови приятелства. Не забравяй, че всички в групата или клуба са там, защото споделят общ интерес. Така че бъди непредубеден и уважавай мненията и идеите на другите хора около теб. Ако се чувстваш комфортно, помисли за поемане на лидерска роля в групата или клуба. Това може да бъде добър начин за теб да подобриш социалните си умения и да се срещнеш с още повече хора. Съвет номер 3. Посещавай социални събития. Посещавай събития, където знаеш, че хората ще общуват, като партита, конференции, дискусии или събития в мрежа. Дори да не познаваш никого там, опитай да завържеш разговор с някого и да се представиш. Ако се чувстваш нервен да посетиш социално събитие сам, помисли дали да не вземеш приятел или член на семейството с теб. Да имаш някой познат с теб може да ти помогне да облекчиш безпокойството си и да улесниш запознанството си с нови хора. Когато пристигнеш на събитието, представи се на хората и започни разговор. Попитай ги за тях самите и от какво те се интересуват. Усмихвай се, установявай контакт с очите и бъди дружелюбен и достъпен. Хората са по-склонни да искат да говорят с теб, ако изглеждаш отворен. Ако на събитието се провеждат групови дейности или дискусии, не се страхувай да се присъединиш. Това може да бъде възможност да срещнеш още нови хора и да практикуваш социалните си умения. С практика ще свикнеш и ще ти стане по-лесно и удобно във времето. Съвет номер 4. Бъди присъстващ. Когато си в социална ситуация, опитай се да присъстваш наистина там и да се ангажираш с хората около теб. Присъствието в социални ситуации е важен аспект от общуването. Ето няколко съвета как да присъстваш. Един от най-големите разсейващи фактори в социални ситуации е телефонът. За да присъстваш активно, остави телефона си и се съсредоточи върху хората около теб. Когато говориш с някого, установи зрителен контакт с него. Това показва, че наистина се интересуваш от това, което казва. Активното слушане също е важна част от присъствието ти. Когато някой ти говори, слушай го внимателно и покажи, че наистина се интересуваш от това, което казва, като му задаваш въпроси и изразяваш и споделяш мнението си. Опитай се да се съсредоточиш върху текущия разговор и избягвай да се разсейваш от неща, случващи се около теб. Избягвай да се тревожиш върху това, което предстои
или върху неща, свързани с миналото ти. Езикът на тялото ти може да предаде много за това как се чувстваш. Обърни внимание на това и се опитай да изразиш интерес чрез позата и изражението на лицето си. Присъствайки на социални събития, ще можеш да се ангажираш напълно с хората около теб и да изградиш стабилни връзки с тях. Съвет номер 5. Практикувай активно слушане. Хората оценяват да бъдат чути и разбрани. Когато някой ти говори, опитай да го слушаш внимателно и да задаваш въпроси, за да покажеш, че се интересуваш от това, което има да каже. Активното слушане е решаващо умение за ефективна комуникация и изграждане на качествени взаимоотношения с другите. Ето няколко съвета как да практикуваш активно слушане. Както споменах преди малко, фокусирай вниманието си върху човека, който говори. Избягвай да се разсейваш от други хора или неща, които се случват около теб. Покажи, че се интересуваш от това, което човекът казва. Осъществи зрителен контакт, кимай с глава и задавай въпроси, за да демонстрираш своята ангажираност. Повтори това, което си чул, за да си сигурен, че разбираш какво казва човека. Задавай уточняващи въпроси, ако е необходимо, за да си сигурен, че тълкуваш думите му правилно. Позволи на човека да приключи да говори, преди да отговориш. Избягвай да прекъсваш или да говориш заедно с човека. Избягвай да съдиш или критикуваш това, което човекът казва. Вместо това се съсредоточи върху разбирането на неговата перспектива и гледна точка. Отговори по подходящ начин на това, което човекът казва. Бъди искрен в чувствата и намеренията си, предложи подкрепа или съвет, ако е подходящо. Практикувайки активно слушане, ще можеш да изградиш по-здрави взаимоотношения с другите и да подобриш комуникационните си умения. Това показва, че цениш мислите и чувствата на другия човек и помага да се създаде безопасна и подкрепяща среда за комуникация. Съвет номер 6. Бъди себе си. Важно е да си автентичен и верен на себе си. Не се опитвай да бъдеш някой, който не си, само за да се впишеш или да впечатлиш другите. Да бъдеш себе си е важен аспект от общуването, защото ти позволява да изграждаш връзки с други хора, които те ценят за това, което наистина си ти. Ето няколко съвета как да бъдеш себе си. Всеки има силни и слаби страни. Прегърни силните си страни и работи върху подобряването на слабостите си. Това ще ти помогне да се чувстваш по-уверен и комфортно в социална среда. Честността е ключът към това да бъдеш себе си. Бъди честен в твоите мисли, чувства и мнение, дори ако те се различават от тези на другите. Това ще помогне за изграждане на доверие и уважение в твоите взаимоотношения. Не се преструвай на някой, който не си. Преструването на някой, който не си, може да бъде много изтощително и в крайна сметка ще доведе до откъснатост от всички и дискомфорт. Бъди верен на себе си и остави истинската ти личност да излезе на бял свят. Споделянето на интересите ти с другите хора може да ти помогне да изградиш общ език и да обогатиш своите връзки. Не се страхувай да споделяш своите страсти и хобита с другите. Не се сравнявай с другите. Сравняването с другите може да навреди на твоите самочувствие и увереност. Не забравяй, че всеки е различен и има своите силни и слаби страни. Поставянето на граници също е важна част от това да бъдеш себе си. Знай границите си и не се страхувай да кажеш не, когато е необходимо. Бъдейки честен с другите хора, ще можеш да изградиш по-дълбоки и по-смислени връзки с тях и ще се чувстваш по-уверен и удобно в социалната среда. Не забравяй, че общуването е умение, което изисква практика. Не бъди твърде строг към себе си, ако в началото се чувстваш неловко и неудобно. Благодаря ти, че гледа това видео. Ако смяташ, че този клип ти е бил полезен, цъкни лайк бутона, абонирай се за канала ми и го изпрати на твой приятел. Bye now и до скоро!